Да, бе, да, в храстите и кокошка, как ли пък не? Има ли ще има? Снощи дойде една кокошка и вика, о, няма ли кой да ме изяде? Верно ли е това? Оле, чуйте, че в кокошки, оле. Ай, тук е много тъмно. Фенерче ли да си? Да влизам ли? Ай, косе, като свърша с кокошчицата, идвам при теб за десерт, така да знаеш. Влизам. Били, на ваша отговорност обаче. Били, на гражданска отговорност. Ей, влезе най-просто. Язък, скри се в дупка.